Как ще има парад за 6 май? Къде ще стоят хората? Това, което с министър Каракачанов и сутринта го говорихме, е за само парашутните войски и авиацията. Да направят шоу. Да направят едно движение, което да все пак да си честваме празника. Те в Русия махнаха парада, където по време на Втората световна война имало парад. Така че... А и виждате, още продължаваме да не ползваме армията. Имаше идея да се съберат блокове от военните училища, които да проведат един строй в Великотърновското военно училище, което по мое мнение не е удачно, защото отново ще се съберат от различни краища на България, от различните военни училища, така че и този вариант отпадна. Ще има форма на отбелязване все пак за самите военни училища, където ще се оформят блокове, които ще направят тържествен марш, ще се излъчат по различни програми. Има какво да покаже българската армия по телевизионни предавания за своите успехи, включително и Военно-медицинска академия и в светлината на преодоляване последиците и овладяване на кризата с COVID-19. Така че нетрадиционно ще бъде отбелязването на 6 май, но няма в никакъв случай да има парад.